Искам да спра.
началото и всичко от Него стана и всички ние сме подобие и образ Божие. Всички ние по Негов образ сме създадени и това не е случайно. Господ така е благоволил. Благословено да бъде Неговото име и подобава творенията Му да отдават слава на Създателя си. Нека да хвалим Създателя си. Господ, преглежда сърцата ни. Там, където са събрани двама или трима в Мое име, каза Исус Христос, там съм и аз между тях. Исус Христос е между нас и преглежда сърцата ни. Нека да ни намери съвършено разположени към Него. Такива, които се боят от името Му. Такива, които търсят лицето Му. Такива, които търсят Божието царство. Алилуя! Yeah.
задоволяваш жаждата, Господи. Алелуя, Ти каза на жената при кладеница, че водата, която даваш, тя е вода на живот. И който пи от нея, вече няма да ожаднее. Благодаря Ти, Господи, че Ти ни потърси в греховете ни и в тъмнината, в която ходихме. Ти ни потърси, Господи, и ни привлече при себе си. И не само, но Ти преди това предали Исус Христос. От любов към нас го направи, Господи. Не заслужавахме и не заслужаваме, но Ти го направи, Отче. Господи, Ти направи всичко необходимо, Боже. Привлече ни при себе си. Откри ни се, Господи. Помогна ни да прогледнем, Боже, да видим греховете си и да видим нуждата от Исус Христос. Благодаря Ти. Благодаря Ти, че Исус Христос умря за греховете ни и в Неговото име и в тези Негови страдания ние имаме прошка. И отново, Господи, сме Твои деца. И отново, Боже, отново сме пред Тебе, пред нашия любящ баща. Приятел, да.